Така, хора, днес ще оценяваме торти 3 минути. Този шорт, така че остане до края. Тази къде да я сложа? Бих я сложил на 5. Котото на 4. Ягодите на... тази сладка ще я сложа на 3. Хора, някой долу в коментарите ще ми каже ли каква е тази торта? SpongeBob. На 2. Спайдърмен, разбира се, че ще е номер 1. Торта за шабите. На кой място да го ходя? Сложа на 9 или на 8? На 8. Направих правилен избор. И хора... минали само 1 минута. На другите 2 минути какво да правя? Хора, този ефект има много видеа на него. Хора, сега... Как се лети? Спамило се. Явно да. Не видим. Идвай тука. Идвай тука, топко. Топката ще ми избяга. Стига съм се удрял. Аз съм Хари Потър. Стига съм се удрял, бе. Стига, бе, бро. Дай ми топката. Тука, бе. Хора, това никога няма да го хвана. Не! Шитени топки! Шитени прости топки, айде. Махни се! Не мога да... Хора! Хелп! Добре. Давай, този път ще сме по-добри. Хората по клипчетата го минават за 10 секунди. Това е много трудно да се хване. Ева ти шитената. 14 секунди ще гуваш ли се?